Масова стрелба в Австралия. Най-малко 12 са убити и 29 ранени, след като Навид Акрам, радикален ислямски терорист, откри огън по време на честване на Ханука. Вече е декември и празниците идват, но от години религията на мира не позволява на християни и евреи спокойно да празнуват своите празници в своите си страни. С нелегалните имигранти, пристигащи от Близкия изток, с цел да унищожат Запада и всички останали религии, които не са ислям, терористичните атаки стават все по-чести. Особено по време на религиозни празници, като Коледа и Великден, за християните и еврейските празници. Терористичната атака на плажа Бонди в Австралия на 14 декември доведе до 12 смъртни случаи, известни до сега. Това се случи на първия ден от Ханука, когато хиляди евреи се събраха на австралийския плаж да празнуват. Единият от двамата стрелци е идентифициран като мъж на име Навид Акрам, ислямист. И това е неговата шофьорска книжка. Както виждате, този човек тук, Браун Роуд, един хубав южноуелски австралиец, който е внесен и явно споделя западни ценности, Навид Акрам, терорист. 10 души са потвърдени за мъртви, включително мъж, за когото се смята, че е един от стрелците. Казват, че вторият предполагаем стрелец е в критично състояние. В момента се съобщава, че още 11 души са ранени, двама от които Какъв кошмар. са полицаи. Кажи ми какво се случи. Бях със семейството си. Беше празненство за Ханука. Имаше стотици хора. Имаше деца, имаше възрастни семейства, които се забавляваха. Деца, хлапета на фестивал, играещи. И изведнъж настъпи абсолютен хаос. Има оръжия, стрелба навсякъде. Хората се навеждат. Беше абсолютен хаос. Не знаехме какво се случва, откъде идва стрелбата. Видях как кръв се лее пред мен. Видях хора, които бяха ударени. Видях хора, които падат на земята. Единствената ми грижа беше къде са децата ми. Къде са децата ми? Къде е съпругата ми? Къде е семейството ми? Оцелях на 7 октомври. Живях в Израел последните 13 години. Дойдохме тук само преди 2 седмици, за да работим с еврейската общност, за да се борим с антисемитизма, да се борим с тази кръвожадна, опустошителна омраза. Затова си тук. Затова съм тук. Знаете, преживели сме и по-лошо. Ще преминем през това и ще хванем гадовете, които го направиха. Кажи ми, видя ли стрелците? Направих го. Видях. Свидетели съобщават, че нападателите викали Аллаху Акбар, докато хората бягали за живота си. Така че, освен двама радикални мюсюлмани, които изникват от нищото, за да убият група евреи на Ханука, както и знаете, други случайни австралийци, които също бяха там, но насочени към евреите. Нека видим дали беше само това. Нека видим дали може би имаше още един слой към това. Твърде рано е да се даде описание на огнестрелните оръжия, освен да се каже, че са дълги оръжия. Откъде са дошли, какъв е техният произход, как са попаднали в ръцете на извършителите е твърде рано да се каже. Като част от разследването и малко след като стрелбата се случи, полицията откри превозно средство на Кембъл парад в Бонди, за което вярваме, че има няколко импровизирани взривни устройства. В момента там е нашето звено за обезвреждане на бомби. Виждате ли, бях скептичен, бях като наистина ли това ли е ислямска терористична атака без експлозиви? Но не се притеснявайте, хора. Добрата новина е, че намериха коли с експлозиви. Това е хубаво. Австралия отне оръжията на своите граждани, но 10 души на плажа Бонди са мъртви. Така или иначе, защото терористите не се интересуват от законите за оръжията. Единственото нещо, което австралийското правителство направи, беше да се увери, че неговите невъоръжени, спазващи закона граждани, сега са седящи патици, неспособни да се защитят. Героят спрял един от терористите в Австралия се казва Ахмад Ал-Ахмад. Антиизраелските тълпи го празнуваха като мюсюлманин. Сякаш това прави терористичната атака по-малко ужасна. Но той дори не е мюсюлманин, той е християнски маронит. Тази сутрин имаше ислямистка терористична атака в Австралия. На този следобед в Бирмингам мюсюлманите призовават за интифада в Англия. А ето какво се случва в Канада. Ислямист подпали сценка на Христовото раждане на коледен базар в Скандиано, Италия. Германската полиция предотврати терористична атака на ислямисти срещу германския коледен базар. 5 мъже от Мароко, Египет и Сирия бяха арестувани за намерение да блъснат с автомобил германци, посещавайки коледен базар близо до Динголфинг в Долна Бавария.
Ето защо на всеки коледен базар в Германия има бетонни блокове и защитни бариери. Но колкото и много да стават атаките, политиците на власт, вместо да спрат тази лудост на неограничено вкарване на съмнителни нелегални имигранти в страните си и даването на всякакви помощи на тях, се чудят как да ги умилостивят и толерират, като променят имената на празниците, за да не ги дразнят, и са принудени да слагат бариери около коледните пазари. Защото тази религия е толкова мирна, че за всички останали празнуващи от други религии, събитията им трябва да са оградени и пълни с полиция. А когато стане терористична атака, жертвите се обвиняват, че не се съобразявали достатъчно с чувствата на радикалните ислямисти и празнували своите празници в собствените си страни. Главата на младенеца Исус беше обезглавена на сцена на Рождество, след което беше открадната през нощта, след като про-палестинска тълпа нахло на коледните пазари в Брюксел и скандираше лозунги на Хамас по улиците. Кметът на Брюксел потвърди, че главата на фигурката на Исус е открадната, след като е била обезглавена от неизвестен извършител, който е избягал с главата, но е оставил тялото на място в петък вечерта. Говорителят на кмета каза, че ще заменят главата на бебето Исус. Откриването на коледните базари и включването на светлините на главния площад беше прекъснато от тълпа про-палестински протестиращи. В това видео те могат да се видят как скандират про-Хамас лозунги и пускат димни бомби, докато семействата се опитват да се насладят на коледните празненства. Коледната сцена в Брюксел е била обект на подобни актове на вандализъм през годините. През 2017 година цялата кукла на бебето Исус беше открадната и никога не беше възстановена. През 2014 година протестиращи премахнаха главата на детето Христос, а през 2015 година 3 младежи вандализираха сцената през нощта. Смята се, че тазгодишната сцена на Рождество е струвала на Брюксел 60 000 евро и ще остане на показ до 4 януари и вече беше обект на противоречия. Съветът беше премахнал използването на термина Коледа от изложбата, избирайки вместо това да нарече сцената Зимни чудеса, за да бъде по-включваща. Но първо, вчера говорихме дълго за това как Коледа сякаш се краде в тази страна. Най-вече е забраната на думата Коледа. Знаете, вечно зеленото дърво на Теско вместо коледно дърво, календарът за обратно броене на чоколони вместо коледен адвентен календар. Училища вчера. Ние докладвахме за много училища, които преди имаха традиционни дни с коледни полувери за децата, малките деца от началното училище. Сега са зимни полувери. Няма повече коледен обяд, празничен обяд. Знаете, по някаква причина думата Коледа е забранена, разваляйки го за децата, ако питате мен. Нещо свързано с бих си представил, че е нашият нарастващ очевиден срам от собствената ни религия. Много е странно. Сега в Германия, Германия е страна, която е синоним на Коледа, нали? Имам предвид, изглежда много коледно. Има много сняг. Има Алпите и планините и техните градове и красивите им къщички, като от шоколадова кутия, покрити с сняг. Това е като огромна коледна картичка. И разбира се, там традицията на коледните базари се е развила в изкуство. Немските коледни базари са нещо специално. Но сега те са станали мишена. Помнете миналата година на коледния пазар в Магдебург. Имаше нападение върху него, каране на кола в него, оставяйки 5 загинали, 323 ранени. Всички коледни пазари в Германия, много от тях, за съжаление, тази година просто не се състояха, хората не поеха риск. Така че има тези стари някакси празни сергии и средата на германските градове, където преди имаше процъфтяващи и прекрасни, знаете, атмосферни коледни пазари. Тази година ги няма, защото хората не искат да поемат риска. Но тези, които са отворили за бизнес, те всички са в червена тревога. Германия е в червена тревога, сред повече страхове от тероризъм на коледни събития по Коледа. Сега тази история обаче е толкова тъжна. Това е шокиращо нападение на коледен пазар в прекрасно малко градче, наречено Ербах. То е на юг от Франкфурт. Това се случи в 4 часа сутринта на 30 ноември, така че преди малко повече от седмица. Това, което се случи, беше, че тези вандали
имаше жива сцена на Рождество, изложба. Знаете, яслата и всичко това, и там имат истински магарета. 2 малки магарета, наречени Лили и Макс, обичани местни магарета. Тези вандали унищожиха живата сцена на Рождество, измъчиха тези бедни малки магаренца, и ги удариха в лицето. След това се преместиха в близката протестантска църква, където повредиха пейките, унищожиха свещниците и оставиха човешки отпадъци в пътеките. Ето само някои от атаките през последните години. Атаката в Ница – мюсюлманин. Атаките в Париж – мюсюлмани. Убийствата на карикатуристите в Чарли Ебдо – мюсюлмани. Бомбардировачът с обувки – мюсюлманин. Атаката в Орландо – мюсюлманин. Снайперистите от Белтуей – мюсюлмани. Стрелецът от Форт Худ – мюсюлманин. Атентаторът по Бельо – мюсюлманин. Атаката в Уестминстър – мюсюлманин. Атентатите в Бали от 2005 година – мюсюлмани. Убийството на Ли Ръгби – мюсюлмани. САЩ Кол бомбардировачи – мюсюлмани. Атаката на Лондонския мост – мюсюлмани. Атентатите във влак в Мадрид – мюсюлмани. Атаките на Сан Бернандино – мюсюлмани. Атентатите в Сурабая – мюсюлмани. Атентатите в Минесота Мол – мюсюлмани. Атентаторите от 7 юли – мюсюлмани. Атентаторите от Московския театър – мюсюлмани. Атентаторите от Бостонския маратон – мюсюлмани. Атаката на летището в Анкара – мюсюлмани. Атентатът в Манчестър Арена – мюсюлмани. Дапан Ам 103 – атентатори – мюсюлмани. Превземането на иранското посолство – мюсюлмани. Похитителите на Air France – мюсюлмани. Нощния клуб на Бали през 2002 година – мюсюлмани. Атаките на Бата Меена – мюсюлмани. Атентаторите на посолството в Бейрут – мюсюлмани. Атаката срещу посолството на САЩ и Либия – мюсюлмани. Язидското клане от 2014 година – мюсюлмани. Обезглавяването на френски свещеник – мюсюлмани. Атентаторите от Буенос Айрес – мюсюлмани. Атаката на израелския олимпийски отбор – мюсюлмани. Посолството на САЩ в Кения – мюсюлмани. Кулите на Хобарт – бомбардировачи – мюсюлмани. Бомбардировачите на морската пехота в Бейрут – мюсюлмани. Бесиянското училище – нападатели – мюсюлмани. Първите атентатори на WTC – мюсюлмани. Обезглавяването на Даниел Пърл – мюсюлмани. Акиле Лауро – похитители – мюсюлмани. Атентаторите в Бомбай – мюсюлмани. Похитителите от 11 септември – мюсюлмани. Естествено, не бива да позволяваме ислямофобията да се задейства. Въпреки че досега нито един ислямски празник не е бил нападан от други религиозни фанатици, които не могат да ги толерират. Интересно защо само религията на мира решава, че трябва да тероризира останалите. И то в страни, в които са гости. И то неканени. Междувременно, някои от тези страни, които забраняват името на Коледа да се споменава, поради толерантност към другите религии, дали е заменила думата Рамадан? Естествено, че не, понеже аргументът им не е толерантност. Но терористите трябва да се оправдават. Въпреки че казват открито и показват открито за какво са дошли в немюсюлмански страни. Виж това, те веднага я прекъсват в момента, в който тя го представя като някакъв идеологически въпрос. Ужасът на антисемитизма беше отприщен в Австралия и не беше адекватно овладян от властите. И това е къде се намираме сега. Аз знаеш, аз не. И тогава либералната кара ни скача от нищото. Не искам да обвинявам никого тази вечер, освен Точно така, нека не обвиняваме никого тази вечер. хората, които извършиха този ужас върху нашата общност. Точно, вярно. Не можем да гледаме на това като на някакъв системен проблем. Като факта, че имаше 48 хиляди ислямски терористични атаки, наистина те са всички индивидуални случаи. Не трябва да гледаме на това като на някакъв широк проблем. Благодаря, бяла либерална Карен. Благодаря за колективното културно самоубийство. Много яко. Никой друг не е виновен. Никой друг не е виновен. Абсолютно. Нито политиците, които довеждат тези хора, нито хората, които гласуват за политиците, които довеждат тези хора, нито хората, които защитават тези момчета, нито хората, които скандират глобализирайте интифадата, нито хората, които се опитват да унищожат Запада. Не, това са просто двама психически болни деца. Това каза депутата от лейбъристската партия Лола Макавой след терористичната атака на плажа Бонди. Трябва да се опитаме да детоксикираме начина, по който мислим за хората, които не са като нас, защото разнообразието е нашата сила. Това е, което наричате самоубийствена емпатия. Колко още ще продължава това? Кой ще е следващ? Защото това няма да спре с атентата в Австралия. Всяка година става все по-лошо и по-лошо.
Това не бива да се нормализира. Така не трябва да се живее в нормална страна. Както написа Илон Мъск в Хикс, или самоубийствената емпатия на западната цивилизация свършва, или западната цивилизация ще свърши.